Здрасти, Върбан! Ти Здрасти. беше на биоенергомасаж. Искаш ли да ни споделиш какво е усещането? Да, от първото начало леко изтръпва тялото, обаче наистина след масажа се чувстваш като сякаш си бил дълго време болен и накрая си се излекувал изведнъж. Наистина. И като цяло енергията ти вече е повишена, всеки човек трябва да го пробва. Наистина брутално е. А ти имаш ли някакви проблеми? В смисъл, ние знаем, че ти си спортист, ти Да, си да. доста във форма, но хората не знаят. Просто от гледна точка на човек, който спортува и тренира, как го намираш като допълваща процедура към твоето здравословно ежедневие? Доста полезно. Защо? Защото когато ние, примерно, спортисти, атлети и така нататък, когато тренираме, тези мускули се напрягат доста. И по този начин те разтоварват и си отпочиват. И точно заради това казвам, че е брутално чувство. Супер, благодарим! И аз благодаря много.